последния момент винаги има нещо, което възниква. Затова аз от тази гледна точка никога не обявявам хората, с които започваме, защото каквито и планове да правиш, има една приказка, кажи какви си плановете, за да се изсмее Господ. Така че до последния момент, ако нещо се наложи да променяме в стартовата инвесторка, нали, дай Боже да е това, което сме заложили, да не се налага. Така че от тази гледна точка, утре първо ще разберат футболистите. Аз имах възможност да гледам два пълни техни мача. Ми направиха така добро впечатление, но нека това да остане за наша консумация.